уважаеми кумове, родители и гости! Добре дошли в ритуалната зала на кметство Дъскотна. Днешният ден е празник за нас. Айше Халис и Емрах Юмеров са заявили в кметство Дъскотна, че желаят да сключат граждански брак. Документите са прегледани и уточнени. Гражданският брак може да бъде сключен на законно основание. Всяко ново семейство означава още едно огнище на обич и доверие, още едно гнездо на другарство и единение, още една надежда, още една животворна клетка на нашето общество. Да се поздравим по този случай за мира на земята, за възхода на родината, за щастието на човека. Айше Халис, съгласна ли сте да сключите граждански брак с Емрах Юмеров? Благодаря. А вие, Емрах Юмеров, съгласен ли сте да сключите граждански брак с Айше Халис? Да. Благодаря. Кумовете, убедени ли сте, че младоженците се познават достатъчно и по своя воля са решили да сключат граждански брак? Да. Благодаря. В изпълнение на взаимното ви желание и в съответствие с законните изисквания е съставен акт за граждански брак номер 3, който моля да подпишете. Моля младоженката да мине за подпис. Моля младоженеца. Моля кумата. Моля кума. От името на община Руен и кметство Дъскотна обявявам гражданският ви брак за сключен. Скъпи младоженци, от този момент вие сте съпруг и съпруга. Нека той да остане дълъг и светъл. Истинската, голямата любов започва от сегашния ден, от сегашния миг. Никога няма да отлетят птиците на щастието от онова семейно гнездо, в което има топлина, радост, неизгасваща обич и уважение. На човек са нужни обич и топлина. По-лесно се посрещат незгодите от двама, по-пълна е радостта в дом, пълен с добри думи и дела. Живейте в сговор, с равни права и с равни задължения в съвместния си живот. Помнете, сключването на граждански брак е не само един официален акт, но и тържествена, свята клетва за вярност и отговорност пред самите вас, пред вашите родители, кумове и гости. На добър час в семейния живот, мили, млади хора!
Бъдете щастливи! Уважаеми кумове, вие сте законни свидетели на бракосъчетанието. Бъдете и занапред добри приятели и съветници на младото семейство. Е знак на съюза, който се изключва между вас. Отпечатък за честност, за вярност и преданост на мъжа към жената и на жената към мъжа. Пръстенът е образ на прегръдката, която ви съединява, и на слънцето, което ви дарява с лъчите си. Линията на пръстена няма край, както не бива да има край и вашият стремеж един към друг. Венчайте се, да създадете здраво и хубаво семейство, да зачевате с любов децата си и с любов да ги отглеждате и възпитавате. Венчайте се, да вдъхнете доброта и нежност на чувствата си, полет и мъдрост на мислите си. Право в чашите. Да. Скъпи младоженци, нека звънът на кристала да отекне в сърцата ви, както вашите чувства, а виното да разпалва в душите ви вечният огън на любовта. За щастието вечно и желано, на здраве! Нека този съюз, плод на една голяма любов, се ознаменува в тази зала с първата брачна целувка. Скъпи младоженци, дълъг и стръмен ще бъде животът, който ви предстои. Той ще ви предложи не само сладости, но и горчилки. Не само веселие, но и тъга. Дръжте се здраво, ръка за ръка. Помагайте си
и вие ще постигнете всичко, за което сте мечтали. Скъпи младоженци, връчвам ви документа от току-що сключеният граждански брак с пожелание да съхраните любовта си чиста и свята. Заповядай, предайте ми дума. Айде, подайте си тези ръце. Съпрузи млади, подайте си ръцете, навеки слейте вашите сърца. Пътеката се редом извървете, създайте дом и хубави деца. Айде сега да отидете към уважаеми, честито ви снаха. Тя идва с най-добри чувства във вашия дом. Приемете я като ваша родна дъщеря. Честитете си. А на вас, семейство, честито ви зет. Стара народна поговорка казва зет като мед. Приемете го като ваш роден син. Честитете си. Скъпи младоженци, уважаеми кумове, родители и гости, приятно прекарване на сватбеното тържество и до нови срещи на следващият радостен ритуал обявяване име на новородено. Моля присъстващите да честитят гражданския брак на младоженците. Пожелайте им здраве, пожелайте им радост, пожелайте им много, много любов. И нека това да направи този свят по-чуден и нов. Камерата да ви кажа как се наведат. Пожелаем да я сладък живота, като
Ayşe, çek listeni. Çekeceğim, tamam. Geç orada eksiklikler. Atom. Dur sen kameranın önüne geç bakalım. Yok, kapma. Dur bak. Gel bak gel bak. Gel ama çek. Geç. Ya burada bak. Nilam berapa? Boleh di luar. Boleh. Boleh. Ini.